Tolis? Da. Dobre. Tripetov. Da? Da. Of, stoj, ve. Вие сте с Deep Dive Podcast. Днес ще си говорим за това как можем да си избъднем мечтите, но преди това искам да подканя тези от вас, които имате възможност да се абонирате за моя канал в Patreon. По този начин ще подкрепите подкаста, викането на нови интересни гости и ще помогнете на цялата Deep Dive инициатива да се развива. А за тези от вас, които сте се абонирали вече, благодаря ви. И аз ви благодаря. Нищо, че съм ко-водещ на Наско. Да. Жани, ти си на ход. Толкова важно, колкото и за него. Звучи това как да си избъдвам мечтите много тривиално и някакси много... Няма нищо, намек. Обаче, ще го зазамим. Гост, да, обаче точно тук в този подкаст ще дадем какво беше рецептата да. От една дама, която днес ни е на гости, която всички познавате. Здравей, Джуди. Еми, здравейте, че си тук. Нямаш нужда от представяне. Благодаря за това, за Еми, но знаеш ли защо всъщност ти си тук? Поводим ни разговор и тя казва, аз избъдвам всичките мечти. Ема, аз верно. Нямам нито една мечта. И аз стоя така и я гледам и си викам, боже, това колко е... как звучи толкова лесно и толкова... Е така, хвърлено в пространството, сякаш няма тази стойност, която всъщност трябва да вложиш, за да го сбъднеш всичкото това нещо. Някои хора ще си кажат, аз пък една мечта не мога да си сбъдна, тя пък всичките. Тя пък всичките си сбъднала. И е за това си тук. И не само разбираш, че си толкова колорит, нали, си занимаваш с много различни неща едновременно. Да, верно. За всичко ще поговорим и ще обърнем внимание, но не знам, ти кажи откъде да започнем. Те всички, между другото, неща, с които в момента се занимавам много, както каза ти, да, последното ми така любимо занимание е театралното продуциране. И то ли беше мечта? Всъщност? И то беше мечта, да. Това искам да кажа, че всичко е свързано по някакъв начин с това какво предварително съм си замечтала, помечтала или аз не знам как да го кажа, но по-скоро за мен мечтите са по-скоро полагане на цели или, айде да не са цели, ми да кажем намерение. Имам сериозно намерение да направя еди какво си, в случая да кажем последното, ако вземем за пример. Беше точно това. Имам намерение да правя театър, да продуцирам театрална постановка и то като вкараш вече намерението в сила, самата... нали сега говорим, между другото, не искам да звучи като нещо алабала и шарлатанство, защото това всъщност е квантова физика и вече това е доказано от науката. Просто, нали, ние сме заобиколени енергийно от полета, ние самите сме енергийни единици, които си взаимодействат, така че квантовите полета, въпреки че не ги виждаме, те си взаимодействат с нас и това помага, нали, наистина мечтите да се сбъдват, ако трябва да, нали, да го кажем по-така приказно. Как имаме сега, тънкостта и умението в това да сбъдваме като че ли повече негативните неща, които ни идват в ума ни, като страхове, като такива неща, отколкото позитивните. Поне впечатлението ми като цяло за хората, особено последните няколко години, е такова. Така сме адресирани от заобикаляща среда. Значи, първо Вселената, която дава отговор наистина на абсолютно всички мечти, желания, въпроси, каквито отправим към нея, тя не различава отрицателното от положителното. Тоест, всичко във Вселената тече в една права линия. Даже времето, което ние сме разделили на минало, настояще и бъдеще, то Вселената реално иллюзия. Не съществува. То е иллюзия, да. И затова, когато, примерно, ти кажеш, абе аз не искам, примерно, не искам какво, не искам да вали дъжд, примерно. Вселената чува, вали дъжд. Да. И ти го дава, което всъщност, за да ти се сбъдват наистина мечтите и желанията, трябва да знаеш как да ги формулираш. Примерно, ако искаш да не те вали дъжд, може да кажеш, че искаш да излезеш на разходка и да бъде слънчево времето, но да го кажеш в сегашно време, нали, сегашното време на глагола и просто да не използваш никакви отрицателни... Ако кажеш бъдещето, какво предаваш бъдеще на Вселената? Бъдеще няма, нали? Да, но ако в главата си ти е в бъдеще, какво предаваш на настоящето на Вселената? Ако ами, кажеш, точно, че всичко, не е така, нали? Всичко, което пращаш към Вселената, трябва да бъде в сегашно време и да бъде в утвърдителна форма. Тоест, частиците не искам, не мога, не трябва, не го мразя, а пък това, пък тази дума, абсолютно трябва да я забравим завинаги в живота си, така че това е пътя, поне за мен, аз така съм го установила от моя личен опит, но мисля, че... От някакво известно време, както казвам мраза, знаеш ли какво се замислих, че аз чувам някакви хора, които използват тази дума, включително и децата ми в някакъв момент,
нали, като тръгна да ги гоня с спрея за нос, мразя да ми пръскаш носа. Но замисляйки се аз върху своето ежедневие, колко често и по какъв повод ми аз нямам нещо, което мразя или някой, когото мразя или някак си тази дума не я използвам. Не знам... Ами ти си така от малкото, което не я използват. Въпросът е, че тези думи са заредени с много отрицателна енергия, с много отрицателна конотация имат и не е хубаво да има. Просто не е хубаво за нас самите. Пак казвам, ние си взаимодействаме енергийно, както между нас и така и с останалия свят, с космоса, с каквото усетиш. Така че ти каквато енергия излъчваш от себе си, такава ще получиш. Съответно, като кажеш, че мразиш нещо, ненавиждаш нещо, не понасяш нещо, ти му придаваш тази сила, даваш му твоята енергия и го привличаш и то ти се стоварва със страшна сила на главата и после, оле-ле, майко, нали, какво ми се случи? Ми случи ти се, защото ти си го пожела, нали, ти си го привлече, ти си го поиска. Да, ма аз се хващам, че трудно контролирам, примерно, страховете си и те ме връхлитат. Най-големия ми страх в момента, това е за здравето на децата и по-конкретно, нали, с малкия, който ми прави там едни спазми с задушаване и такива неща. И аз това не знам как да го контролирам. Ами, това се контролира трудно, наистина е трудно, обаче това е като със спорт. Когато ти дойде някаква такава мисъл, аз също имам отрицателни мисли, няма човек, който да няма такива, нали? Това по-скоро страхове, отколкото отрицателните. Ими страхове или да, каквото се сетиш. Тях като че ли съм ги повладяла. Просто го избутваш и го заменяш с противоположното положително такова. И това е като тренировка. Мозъка се тренира както се тренираш мускулите. Значи можеш да ходиш на фитнес и да дигаш танги и да правиш упражнения. Защо да не си упражняваш и мозъка? Добър... Всъщност мисълта е... Не по-малко, даже тя е много по-силна от физиката на хората, защото всичко, тая стара максима, която сме учили на времето, нали, битието определя съзнанието, не е вярно. Съзнанието определя битието, за мен поне, защото първо всичко се заражда в мисълта на човека. Нали. Ти преди да ми се обадиш, да ме поканиш да дойда тук, това нещо е минало в акъла ти, нали, преди това е било мисъл в твоята глава. Естествено, и след това да. Си го реализирал. Ами, мен идеята ми е тук да каним такива готини, позитивни хора, които вече споделят именно тази квантово-духовно-енергийна теория за нещата и заобщо за живота, за да се учим от личния пример. Еми да, трябва просветление, между другото, защото не че съм за някакъв просветлител, мен разбирайте погрешно, но дори един човек да чуе това, което ти казваш, може да, не, може 10 да не го харесат, но пък един да го хареса. Това и е за него да му преобърне пък живот. Ами, да. Трябва ли си пишем тези афирмации или как са потвърждения? Примерно аз в сегашно време. Нали, ако целта ни е някаква материал, например аз имам апартамент, който трябва да го опишем. Нали има някакви такива да, практики? Трябва. Как трябва да си... какви са стъпките да си програмираш мозъка? Т.е. моето разбиране е, че казваш, имаш едно изречение, казваш желанието и трябва максимално брой пъти да го повтаряш, за да може да ти стане част от подсъзнанието ти да живееш живота и на подсъзнателно ниво да си вярваш, че това нещо го имаш. Ами да, тогава ли се сбъдва? Ами да, ти така трябва да го напишеш. Да, казват, че като го напишеш, просто го усилваш, нали, концентрираш го. На всеки ден трябва да предилагане. Ами не е необходимо да е всеки ден. Един път го написваш, даже хората казват, че когато има новолуние, нали, тогава енергията се сменя и е нова, тогава е хубаво да си пишеш тези желания. Те обаче трябва да са много конкретни и наистина сега има хора, аз с мои приятелки съм говорила, примерно момичета, които нямат връзка в момента, ми аз искам да си имам гадже, примерно. Е хубаво да е, обаче какво значи да си имаш гадже? Нали, то гадже може да са много неща. Значи трябва много конкретно да напишеш, примерно искам да е висок, да е нисък, примерно, или да е синок, да е... Бе, описваш да, не само физическите и всякакви други качества, като обаче не трябва конкретен човек, нали, да визуализираш, защото това вече е навлизане в неговото пространство, в неговата енергия. Това не е казано, че нали, не е хубаво просто да го правиш. То не се и случва в повечето случаи. Сега, на времето аз открих едно нещо, което също работи. Това се казва карта на желанията. Значи взимаш, то може да го направиш в всякакъв формат. Може да е на 4 формат, може да е на по-голям, който както има желание.
тя се разграфява. Сега аз точно не си спомням графите как бяха, но в интернет, като отвориш, напишеш карта на желанието, има доста подробно описано как точно да си ги направиш. Тя се разделя, листа се разделя на едни квадрати. Единият квадрат е този, който е в центъра си, ти самия, примерно, как искаш да се виждаш. Аз, например, съм си сложил една снимка на Скарлет Йоханссон от Оскарите на един червен килим и съм се сложила моята глава. Доста е смешно, но мали, така си се представя. Има, нали, квадрат, който отговаря за работата ти. И, примерно, аз ми направих впечатление, че си бях сложила там материалните неща, общо така да ги кажа. Бях си сложила един конкретен модел автомобил. Точно марка, цвят, всичко и точно... Мисля, че някъде след година мъжа ми подари точно същата кола за рождение ден. Така че наистина нещата се сбъдват. Примерно там можеш да си напишеш абсолютно всичко, което искаш. За пътувания, за материални неща, за нематериални, разбира се. Да, за здраве най-вече, защото... Ами ли сега, здравето това... пак е въпрос на психика, защото също една болест, преди да слезе на физическо ниво, тя е възникнала някъде на ментално, т.е. всичко е психосоматично. И затова, ако човек иска да е здрав, трябва да има здрави мисли. Пак се връщаме на първото и така. Всичко има обяснение. Аз знам, че освен, че трябва да го напишеш, че трябва да си го повтаряш, трябва на определена вибрация да си в този момент. В смисъл, трябва да слушаш примерно някаква готина песен, която да ти вдига вибрацията. Емоциите са важни да, явно, да дават субстанция, да, на, ами това е, живот, на ти за чекна с крайна тема, това е метода Силва по принцип, не знам дали сте чували за него, да, който казва точно това, че в алфа ниво, когато влезеш, т.е. нали, грубо казано, човешкият мозък работи на определени херци, нали, честоти. Алфа нивото, сега там точно като цифри не мога да ги кажа, но това е момента точно преди заспиването и, или преди събуждането. В това ниво най-много можеш да си програмираш и най-много ти се получават нещата. Може би, защото егото ти е най... Не, няма контрол в този момент, не е най-ти е отпуснато. И аз съм забравял, че всеки път, когато съм много в егото си или много съм... Нали, когато заспиваме обратно, някакси губя си, почвам да се внасям и егото пуска контрол и тогава много съм... Можеш да ми внушаваш някакви неща. Той така самия Силва всъщност го открил този метод, защото той видял, че учейки децата си за училище, за уроци, преди за спиване, слагал ги да си ляг, нали, преди за спът, той ме чел примерно той... за езиците, да. Може да учиш така много лесно език. А то не беше ли това, Силва, че той после учи децата си да манифестират неща? Да, значи там като на лента можеш да си прожектираш това, което искаш да ти се случи. Но пак казвам, музиката може да ти помага. Да, аз примерно в колата, като си пусна, ма няма значение на каква честота е музиката. Тогава някакси човек изпада като в... Аз сега транс е силно казвам, защото, нали, ти шофираш, ти не можеш да изпаднеш транс. Нали? Не, просто си вдигаш вибрацията. Но да, и си въртя си някакви слайдове в главата. И така, винаги си проигравам нещо. Аз дори в телевизията, когато излизам преди ефир, още от вечерта, аз си проигравам разговора с госта, примерно, представям си къде сме се, нали, представям си студиото, моето си, нали, в случая, представям си той къде ще седне, аз къде ще бъде, какво ще си говорим, как ще си говорим, и после общо взето то някакси се получава същото, което. Там може да коригираш нещата, които не ти харесват. А как го, това как го... как да кажа, вмъкваш или практикуваш по отношение на най-новата си сбъдната мечта, професия или как да се професия, изразя? Професия, театър. Да. Ами аз по същия начин за театъра винаги съм... Той телевизията ми беше мечта, да кажем. Така ми беше мечта и театъра. И пак си го... Абе всичко си проиграваш. Все едно играеш във филм. Не знам дали правилно се изразявам. Представи си, че си във филм и всичко това, което искаш да ти се случи, ти си го играеш в този филм. Значи аз във филма съм си театрален продуцент, намирам си пиеса, намирам си актьори, намирам си финансиране, нали, защото това е частна продукция. И си го проиграваш, просто си го прожектираш като филм. Че, то всички живеем в нашия си филм, обаче повечето хора не взимат главна роля в собствения си филм и са някакви статисти. Точно, и се опитват да променят филма, да,
на човека, да, което е абсурдно просто. Играй си в твоя филм. Като каза преди малко за егото, аз не знам защо така са го... Ама защо да са го нарочили така това его? Аз по-моето много си го обичам. Даже си го култивирам и си го гушкам и си го галя. И така сега си седи до мен тук и си говорим. Егото не трябва да ни бъде враг. Просто трябва да работим с него. Какво и... е според теб всъщност егото? Ами аз егото... само казах на нас, че искам да направим една много обширна тема за това его и за това колко ни пречи и колко ни помага. Ами, ама ти, това пак е зависи ти как ще го направиш. Дали да ти пречи или да ти помага. Защото егото, всичко е въпрос на избор. Всяко нещо има една страна и друга страна. Въпросът е ти коя страна ще избереш. И затова обаче трябва да носиш лична отговорност. Значи е, това е другото, което много е важно да кажа, т.е. аз мисля, че е много важно. Това е личната отговорност за всяко едно нещо, което си направил, което си помислил, дори без да го казваш на глас, но ти носиш отговорност и за мислите си, защото пак казвам, те в някакъв момент се случват. И егото можеш да го направиш приятел, защото трябва да ти е враг. Mm-hmm. Защо? Не виждам смисъл. За мен егото, в принцип, в физическата реалност не можеш да оперираш без его. И един... Ма егото това си ти. Да. Егото душата, това съм аз. Душата его. Ти трябва да влезне в кожата на егото, за да може да контактува с другите хора и да изпитва тези неща, обаче повече хора го разбират его като нещо самочувствие и арогантност. Нали? То това е много една част само от тебе. Това е отрицателната част на егото, което ти си избрал да покажеш обаче. А ти можеш да покажеш съвсем друго. Всичко каквото искаш, то зависи от теб и от твоя избор. Значи това е също много важно. Не случайно насякъде се говори за изборите, които правим, но това е най-важното и пак казвам, не тия избори, дали да си, дори и това да, дали да си купа този хляб или онзи хляб, или те обувки или не обувки, пак са избори. Това е много важно. Как избра да направиш точно за страховете, за страховете също. Това е много грешно човек да се страхува. Защо се страхува? От какво се страхуваш? Ами аз ти кажа, има много хиляди причини. Значи само си пусни телевизора, седни да го гледаш и вече главата ти е пълна. Ами ето с страхове, това пак е избор. С негативна енергия. Избор. Аз примерно като слушам новините, сега се смея на това, което слушам, защото толкова малумщини накупнали, няма къде друга да чуеш освен в новините. Пак ти казвам, че е въпрос на избор. А страха е нещо, което той е извън нас, а ние не можем да го контролираме. Тоест, ти казваш, че се страхуваш за здравето на детето ти. Кажи ми, по какъв начин, страхувайки се, ти ще избегнеш детето ти да се разболее. Примерно. Аз осъзнавам, да не... че... Дава сам... Господ, нали, да чутаме на дърво. Аз осъзнавам, че по този начин само му вредя както на него, така и на себе си. Само, че ми е трудно в ситуация, нали, на примерно такъв спазъм, аз да контролирам себе си и да обърна нещата в положителна посока. Ето това ми е трудно. Еми, трудно е, трябва да работиш върху това нещо. И трябва да разбереш, пак казвам, има много книги по тези въпроси, защо, примерно, дишането е свързано с това да възприемем живота. Тоест, ти дишаш, за да живееш, нали? Ние не можем да живеем без да дишаме. Ако един човек или едно дете получава дихателен спазъм, значи има някакъв проблем на ментално ниво. Трябва да видиш кое му е трудно, например, на твоето детенце да диша, нали? Кое е да възприема живота. Може би децата, нали, също се раждат. Това, че е малко дете, не значи, че душата му не е стара, нали? Собствена е карма, обремененост от нас, изобщо. Точно, и дали, примерно, това не е свързано с теб и с съпругата, нали, с родителите на детето. Най-вероятно е свързано. Да, и трябва да видиш защо се случва и вече да го отстраниш. Много е лесно. Тогава, не, в смисъл, не знам дали е лесно. Хич не ми е лесно, Маджури. На тебе как ти е толкова лесно всичко? Тренировки, знаеш ли, не се случва е така просто и утре вече съм много важна и мога всичко. Не, просто аз това нещо го открих преди, не ми сигурно, 20-те на години ще станат и всеки ден го репетирам. Всеки ден го упражнявам. Няма начин, друг начин няма, това е. И всичко зависи от мен. Аз не мога да очаквам ти да дойдеш да мислиш вместо мен и да ми настройваш, нали? Тоест, поемаш или да правиш моите избори. Това си е лично моя избор. Нямам. Не мога да чакам някой друг да ми свърши работа. А ти каза нещо за намерението, много интересно. Ами то е също. Намерението е това. Аз възнамерявам... Първата стъпка ли е намерението? Абсолютно. Значи аз сутрин като се събуда, на мен намерението ми е да бъда щастлива, усмихната, засмяна. Абсолютно всичко да ми се случва по най-добрия начин за мен. Който аз не знам обаче кой е този най-добър начин. Тоест не ограничаваме, само искаме най-доброто, да, възможно. Казвам, или нещо повече. Най-доброто или нещо по-добро. Не, казваш най-доброто,
което е за мен, което аз е най-добро. Аз това го казвам, аз тази практика я имам точно сутрин на събуждане. Имам един ритуал, който, на който ме е научила моята духовна майка, ако мога така да се изразя, Галя Йосифова, много добър психолог, психотерапевт, енергиен лечител. Изобщо от нея знам много неща и тя всъщност... Обаче аз не знам какъв такъв вироглав човек ли съм, не вярвам в себе си или в какво точно не вярвам. Наполовина ми се случват нещата. Еми да, явно трябва да изчистиш ето това неверието. Значи да. Ти просто, то пак не е довярвам и до невярвам. Ти просто се отпускаш, казваш го и го оставяш. Ти не, въобще не го мисли повече. Значи остави наистина Вселената да ти помага и да, нали, да работи за теб, де факто. Тук има някакъв ключ. Защото ти като не вярваш, ти поставаш ли ми точно сега слагаш някаква граница. С вярата също до някъде слагаш някакви граници. Просто го забравяш, казваш го и това е. Но казваш правилното нещо, което трябва да кажеш, за да може да работи ти за теб. Ти имаш някаква част от теб, която не вярва и като цяло в тези практики, въпреки че на съзнателно ниво се интересуваш и вярваш до някъде, но някаква част от тя е супер практична и в реалността и си казва, това са глупости, това не са верни тия работи. Не може така да работи, глупости, така си го казваш. Може би няма да проработи или не работи, не знам, ами да, отричам за какво, какво те интересува, да. Дали ще проработи или не. Ти така или иначе... Играеш си се, не пробваш го. Да, просто го остави и пък... Какво ти пречи? Що пречи трябва ми, да го чака? Болния ми мозък ми пречи, това ми пречи. Що трябва да го чакаш? Аз седа тук и чакам да дойде го до то, нали има и такава постановка. Може би това е правилен подход, да го приемеш като игра, с едно може да не стане, ама чакай да пробвам да си... Ма то живота е една игра. Да. Не случай, Шекспир е един от най-голямите мислители на нашето време, не е само драматурга Шекспир или нали, писателя Шекспир. Това е един от най-големите мислители на нашето време. Ако му четеш дори в заглавията на пиесите, въобще е всичко. Той го е казал човека, светът е една голяма сцена и ние всички сме актьори. Тоест ти си ето това е, ти избираш коя роля да играеш, какво да представляваш пред света, нали? Как да, какво да показваш. Добре, понеже заседнахме новините, Джуджи, според теб как може повечето хора, понеже в новините нали, негативна енергия и много е закостеняла някакси и така козирожка един вид структурирана, а в моите виждания трябва тая пластичност и тая детска игривост, която имаме нали, в ранните си години, да я пазим като възрастни и така да си избъдваме мечтите. Как според теб може някакви хора, които са прекалено много се за тях е сериозен живота, да ги разчупиш и да ги накараш малко по-леко да погледнат на нещата и може би тогава им се сбъдват повече неща. Ами, не сега какво ще кажа. Аз отдавна съм престанала да се опитвам да разчупвам хора, които са се вдървили, вкоченили, каквото искаш го кажи, защото те не са готови за това. Значи, ако някой иска да бъде разчупен, той няма да чака аз да го разчупа, той примерно ще иска... Потърси сам. Сам ще тръгне да търси. Но може сега да те чуе, примерно, като да, говориш. Да, но това е търсещия да, човек, този, okay. който е възнамерил да се разчупи. Ето пак, нали, стигаме до намерението. Така че, ето, примерно, Жанчето е пример как нали, тя има търсения. Значи, щом ги има, щом прави това предаване, значи тя ще стигне в един момент, колкото и да ти е трудно сега. И или... Аз, както и хората, за които го правим това, съм в процес на учене заедно с тях, на да. Себеучене или на... Е, даде, ама ти си го имала импулса това да го да, направиш. Да, защото... този импулс беше много назад годините, може би 15 години вече аз. Да. И не спирам да имам желанието да продължавам да чета, да ходя по семинари, да се научавам на някакви методи, практики и такива. Мието, то казвам пак, поговорките са нещо на клише, ама са си много истини. Който търси, намира. Тоест, имаш търсене, ще намериш. Един ще чуеш, мен ще чуеш, някой друг ще чуеш. Аз може да не ти харесвам какво казвам, но него ще го чуеш, примерно. Или, разбираш ли, то е много. То, ти като го пуснеш това нещо в пространството, те започват да идват възможностите. И вече тук е твоето лично, нали, твоята лична отговорност да избереш, да направиш избор. Ти като ти, понеже някаква част от теб не вярва, предполагам, че затова ходиш на много семинари и четеш, за да може да един вид подсъзнателно да си убедиш логическия мозък, че има достатъчно доказателство това да го повярваш. И обаче аз, примерно, аз като чета, аз не обичам много да четам и първоначално, като съм чел на тази тематика, съм осъзнал, че истинските отговори идват, когато се обърна към себе си най-вече. Не, разбира се. И... То всичко е в теб. Да. И т.е. ти можеш да четеш за Вселената някакви неща, обаче ако се обърнеш към себе си, можеш да имаш проникновение, което да ти обясни в твоя точна ситуация как трябва да... Ами точно това е, защото ти по този начин задействаш точно този канал енергиен, който се случва между теб и Вселената и другите хора. И тогава
спрямо твоята вътрешна нужда на душата ти, защото ние сме душа, освен тяло, ти получаваш и този отговор, който трябва да получиш. Аз сега извинявай, че те прекъсвам, се срещам, понеже ти нещо провокира явно. Аз, понеже сега нали, съм в някакви отношения, където много съм заземен и много бързо го забравям това нещо, че е имало периоди, когато съм бил в най-интимна връзка с интуицията и с Вселената. И тогава усещам някаква любов, която е безвъзмезна, без условия и се чувстваш в постоянна някаква лека тиха еуфория и всичко ти е наред и ти искаш да разпръскваш любов. Да. Обаче, примерно, влизам в някакви взаимоотношения, примерно във връзка и, много, и понякога случва така, че аз това нещо го забравям и почвам да се фокусирам върху любовта, нали, както е между мъж и жена и така нататък. И сега просто ти като ми го каза, се сещам, че истинската любов е когато винаги си вързан в контакта с света на невидимото, а не да я искаш от някой друг. Трябва да е вързан един път към контакта там и един път към контакта тук, защото ние така ли иначе живееме в материален свят. Аз съм зодия Телец, аз съм много материален човек по принцип и логичен. Аз обичам да си обяснявам нещата и да знам защо и еди какво си се случва. Но това не изключва едното от другото, защото сега естествено, че ние живеем в материален свят, т.е. ще ни трябват обувки, ще ни трябват дрехи, няма нищо лошо в това да се интересуваш от тези неща и да искаш да ги притежаваш. Примерно една красива жена иска да има хубави дрехи, нали, какво лошо има, ама то не само жена, мъжете също. Това не изключва другото. Просто трябва да бъдат нещата в баланс. Защото сега и тези, другата крайност, прекалено духовните, ето примерно той не се къпе, не се мие, не си купува дрехи, това също е нали, прекаления светец и Богу не е драг, пак е на... Не знам, що ми върви толкова на поговорки днеска, но те виж, те наистина отразяват. Защото нито едното е добро, нито другото. Крайностите не са добри. Трябва наистина да се намери средния път. Буда го е казал, между другото. Да. Не аз. Така, че... да е за този път, където го търсим, за това е, трябва тук да го баланс. Намерим. Как разбираш, че... Всъщност, че, как разбираш, че си на правилния път? Ясно как разбираш. Друга ми беше мисълта и въпроса. Как да намериш този път? Ими сега сигурно това е най-трудното, не проба знам. Проба и грешка сигурно. Тук може би рецепта няма. Сега пак ти казвам, аз за себе си това съм открила. Аз живея в материалния свят, радвам се на всичко, което на притежанията си, но не съм и на всяка цена. Не на всяка цена държа от всяко нещо, което правя да печеля пари. Това също е много грешен подход, защото парите пък... Това е една друга тема, може някой друг да, път да не прави. Парите имат отделна енергия. Тя е много различна и хората, които имат пари, те знаят как да управляват тази енергия. Това е най-важното, но наистина това е друга тема. Обичам и парите. Аз съм зоя Телец, аз обичам. Даже аз, те моите приятели се смеят, обаче аз много обичам да си отворя портмонето поне един път на ден, да си ги преброя, да си ги разгледам, радвам им се. В моето портмоне цари абсолютен ред, значи банкнотите са подредени по големина. Да, тези неща са важни. И ти като им даваш тази енергия, те ти отвръщат. Тоест, те си викат, този човек с мен се държи добре, ще дойда при него. Ами не, това е така. Зареждам си портмонето, между другото. Те всички умират от смях, но това също работи. Значи в зарядното за телефона си го слагаш в портмонето и просто си го зареждаш. Верно ли? Верно, да. Това е яко. Това си бях срещала да го правя. Зареждам си, вика портмонето. Зареждам си и винаги портмонето ми е добре заредено с семки и бомбонки. Сегосено с смисъл. Да. Да, трябва да се отнасяш и към парите, като с добра енергия и ти се връщат. Когато те са ти цел, вече не е хубаво. Mm-hmm. Те са средство за постигане на определена цел. Ето сега, примерно, театъра, който тръгнах да правя, нали, трябваше да намеря финансиране. Тоест, аз имам целта, която е да направя проекта. Нали, не ми е целта първо да намеря парите и тогава ще седна да правя театър. Не, просто театъра, постановката, намерих нали, добрата драматургия, събрахме екипа, всичко и те парите почнаха да ни следват. И дойдоха и го направихме. Аз се възхищавам, че по този начин ги задвижда нещата. Ами, те така едва ли е с такава лекота, с която говориш не, в момента? Не, с лекота. С лекота е, ти ето пак не вярваш. Виждаш ли? С лекота. Но това не означава сега, нали, си са тук. Да, това е хиперболизиране. Не, ти работиш. Мисля, ти действаш. Аз сега срещам, че е много важно. И по моя опит, как ти можеш да си откриеш пътя или чрез вдъхновение, или чрез болка. И аз примерно ти знаеш моята история. Аз толкова съм бил на грешния път, че то нямаше накъде повече и отидох на правилния отзор.
И примерно това при много хора се случва. И според мен, ако някой човек не си е намерил пътя, той не е изстрадал достатъчно или не иска достатъчно да ги намери. Ох, сега това за страданието да ти кажа, сигурно е така на много хора. Ето ти самия казваш, че си пример. Аз обаче отказвам да страдам. Аз не мога да кажа, че няма да страдам. Не, той ето използвал думата няма, не я връщам и обратно. Аз съм щастлив човек, ето това е. Ако кажеш няма да страдам, не е правилно. Имаш кажеш, страдаш, аз съм щастлив човек. Да, обаче аз тук от няколко дни, айде да речем от седмица, си слушам в Storytel една книга, която, значи Марк Менсън се казва автора, и как да не ни пука от нищо е заглавието. И там всъщност той каква теория развива, че живота ни всъщност се гради на страдание. И това не го било. Значи категорично за мен това не е така. Е, така е в това. Значи ние, той казва, че ние сме, т.е. пита, свикнали ли сме с незадоволството. Т.е. ако не сме, това незадоволство ни кара да търсим, да изследваме нови светове, да, ама защо? За да задоволяваме, защото от самото задоволяване пък изпитваме някакво удовлетворение. Много ми е объркана тази теория. Ами не, защото... Не знам, що я вкарах тук в този разговор. Ето, примерно, какво, добре, ти си... Ето, аз съм направила тази пиеса. В момента аз не крия. Изпълнен съм с огромно задоволство от това, което направих. Но това не означава, че аз ще спра до тук и няма повече нищо да правя, защото вече много съм доволна. Не, търсиш следващото, което да те мотивира. Сега, примерно, моята идея е да си направя една театрална къща, т.е. да си направя още 2-3 пиеси и да си направя един театрален състав, с който да си и ги играем тези пиеси и да се развиваме. Това е защо трябва. Аз изпитвам наистина голямо задоволство сега, защото реализирах нещо, което ме кефи изключително много. Ма той един кекс да направиш вкъщи, ти пак ще изпиташ удоволствие, да, ако то се е получило и добре. Страстта, която трябва да... Нямам предвид онази любовната страст, нали? Но страстта в всяко нещо, което правиш. Дори кекс да направиш, пак трябва да го направиш с страст, нали? За да стане хубав кекс. Дори да изметеш тук пода, пак. Така че това не вярвам в такива теории. А за мен страданието е нещо, което човека сам си го докарва до главата, без да има смисъл от него. Значи ние сме създадени да бъдем щастливи, създадени сме да бъдем здрави. Ние сами се разболяваме и сами се караме да страдаме заради изборите, които правим. Но той идва от неосъзнатост страданието. Еми сега, виж ко, на колко почти 8 милиарда ще станем, не може всички да се осъзнат. Да, сори, нали? Тя е истината. Но проблема е, че по-голямата част всички неосъзнати, страдащи и така нататък. То това е божество. Ами да си страдат, честно да ти кажа, аз ето преди наистина съм си мислила, боже, как може сега тук, така, тези хора, що страдат. Ма страдат, защото това е техен избор. Пак се връщаме на това, което казах. Оде, ти носиш лична отговорност за това какво ти се случва на тебе в живота и какви хора се появяват в живота ти, какви ситуации се появяват в живота ти, какви болести се появяват. Всичко ти си виновен за всичко, и за хубавото, и за лошото. Така че, който страда, негов проблем. Аз не мога да ти помогна, че ти страдаш просто, защото ти си го избрал това. Ми, то си е твой избор. Сега, ако дойдеш ми кажеш, примерно, моля ти се помогни ми, ако можеш за нещо си. Да, тогава, окей, мога да ти помогна. Но аз да се втурвам да ти помагам, защото ти страдаш, ма защо? Нали, това си е твоя... Това беше една моя огромна грешка и един доста раб. Научен, да, защото скоро научен да, урок. Да, ти взимаш... кармата, аз тази дума много няма обичам, честно казвам, защото някакси всички я използват за щяло и за нещяло, но да, ти взимаш неговата болка фактически, когато се хвърляш да помагаш на някой без той да те е помолил за това нещо. А между другото, душата, нали, си израства по някакъв начин, тя си има нужда от нейните си неща, които да преживее. Тоест, ако един човек сега страда, може би това е добро за душата му и ти, намесвайки се, да. Това казва той автор, да. Е, за това говорим. Така че, но не приемам това, смисъл, не приемам страданието като начин на мислене. В такъв смисъл. Иначе страдание има. Защото ти го свързваш с изживяването, че си жертва, нали, ако страдаш. Да. Но, да. Но някой пък път има да мина през жертва. И да... Сега, на мен ми се случиха, примерно, на мен са ми се случвали ужасяващи неща, нали, които
зависи от гледната точка. Ето аз това не съм го криела никога и даже съм дала интервюта. Моя син при 2014 година той падна от 6-ти етаж. Слава Богу, той оживя, оцеля добре, всичко беше добре. Въпросът е, че аз тогава наистина си дадах сметка, първо, колко нищо не зависи от родителя, нали, за да опази живота на детето си. Ти си го родил, той е оттам нататък негов пътя. И второ, когато разбрах, че сина ми няма да остане инвалид, нали, в смисъл, да, ще има някакъв период на възстановяване, който не беше никак лесен, но аз тогава си казах, край, стоп. Няма повече въобще. Нито ще рева, нито ще страдам, нито ще се тръскам, защото това няма да му бъде от полза и за него. И точно така и направих. И наистина той се възстанови много бързо, просто защото имаше друга енергия около него. Значи, ако ние всичките седяхме там с ред сълзи, ред заболи, нали, това щеше да му затрудни възстановяването. Така че, ето това е. Въпросът е как избираш да се отнасяш към страданието и към болката в случай. Значи това за един родител, нали, да се случи това с детето му е кошмар. Нали? Няма някой, който да ти каже, о, чудесно. Няма такъв филм. Обаче какво от това? Случило се. Мога ли да върна времето назад? Не мога. То вече е факт. Така че престани с тия страхове, защото те натоварват детето ти и теб и го материализират този страх. В някакъв момент. Да, и това го знам, че е така. И другото, което е, тогава си давах сметка, че колко примерно, защото аз сега като един човек, който обича, нали, да си реализира целите и мечтите, нали, много ми беше важно, ами, нали, образование, обучение, сега аз му се карах, примерно, сега що научиш, ама сега що правиш, това ама направил на... Боже, това е толкова безмислено. Хора, наистина е безмислено. Как безмислено? Абсолютно голяма безмислица е. Значи, единственото, което един родител според мен трябва да даде на детето си, това е да го обича, нищо друго. И до 18 годишна възраст просто да му осигурява храна и подслон. Защото, нали, така е прието, човек става на 18 години. И помощ, която се поиска. Оттам нататък забрави, това си е отделен човек. Това, че ти си го родила, примерно, няма да, не те прави собственик примерно, на този човек. Как да кажа? Айде, някакъв такъв пример ще дам. Мога да попадне в неправната среда и да тръгне в много лоша посока. Значи, тука, ако ти си бил на място като родител, т.е. дал си му тая любов, за която говоря, и си го подкрепял, дори да попадне в такава среда, ще има силите да излезе. И ще има силите да дойде да ти каже, мамо, сбърках, помогни ми. Обаче, пък и те неща са предначертани до голяма степен, според мен също. Аз също, в интерес ли си на мен, пък най-големия ми страх за моя син тогава беше точно да не попадна в такава среда. Им предвид наркоманските истории, да, защото това е, както виждаме сега, повсеместно. Обаче, тогава мъжа ми това ми каза, не знам, мъжете не сте много мъдри, но той тогава това ми каза, не се притеснявай, всичко ще бъде наред, защото ние дадахме на детето просто любовта, всичката любов на света. Защото аз се седях и викам, добре, бе, той е разнал в изключително нормално семейство. Ние вкъщи никога не сме се карали, ма наистина го казвам, никога скандали, при нас такива неща не е имало. Сега той не е бил супер задоволен с всичко, обаче пък не са му липсвали някакви неща, нали? Ма то, защо трябва да е супер задоволен? Не, говоря ти, че понякога това също е проблем, пак казвам за тия крайностите. И се чудих защо, нали, той попадна в смисъл там на едно момиче, което няма сега да навлизам в нали, подробности. Обаче точно това е, че всъщност той успя да се осъзнае именно поради тази причина. Той знаеше, че ние с баща му сме му зад гърба и толкова преминахме през това нещо. Аз сега като слушам Джуджи, Жани, ти ми изглеждаш, че си прекалено контролираш, искаш да контролираш, да пазиш, да, а това ти пречи на теб, ти пречи лично, това ти да пък да си вървиш по твоя път. Знам, че ми пречи. Ти го знаеш от бая време, откак те познавам. Ама ето, аз бях контролираш човек също. Ма как се счупва това нещо? Ами ето казвам ти, счупни се, ето то се случи въпреки моя контрол, въпреки желанието ми аз да помогна на сина ми да не му се случи. Аз, верно, че аз не съм вярвала, че точно такова драстично нещо е доста пример, ще му се силен случи, нали? Обаче опитвах се да помогна, нали, да бъда родител, обаче то се случи, въпреки мен, въпреки баща му, въпреки цялата приятелите му, защото никой, нали, не беше окей с това, което се случваше с него. Така че
затова ти казвам, контрола е най-тъпото нещо. Ти, не, всъщност, ти можеш да контролираш единствено и само себе си. Нищо друго. Значи, това е абсурд да си го мислиш. Това създава такъв кофти потенциал. Това е като махалото. Ти го задвижваш и то те шибва с някаква страшна сила. После и се връща обратно и те довършва, нали? Общо, ето така си го представи. Така че... На мен това ми е сериозен проблем, с който не мога да се справя. Ама той на много хора е проблем. И затова много хора имат наистина тежки проблеми. Въпросът е, че, пак ти казвам, на всеки му се случват някакви ситуации в живота, не добри, никой не е роден само да си штрака с пръсти, нито пък и само да страда, нали? Той, това е обратното. Въпросът е как реагираш на тях. Въпросът е как ги възприемаш. Това е... ако аз нещо мога да бъда... Ще стана и ще изляза от този подкаст. Като гледам, нищо не става от мен. Не, се самообичувайте. Е, това също е неправилно мислене. Значи, ти като кажеш нищо не става от тебе, ти просто си го кодираш. А, не, вярно. Така е, знам. Много голямо внимание обръщам на това какво говоря, как го говоря, дори трябва, какво да. Като думи, като енергия идва и към мен, как се отнасям към това. Защото ако нещо не го приемаш, въпреки че те нали, обстрелват, ако мога така се израз, с негативна енергия, с негативни думи и така нататък, ти не приемайки го. Това е сега пак каза нещо, което ме провокира да ти отговоря, че човек не трябва да не приема нищо. Тоест трябва да приемаш абсолютно всичко. Въпрос е каква е оценката, която му даваш. Тоест, ето аз пак ти казвам, приемам ситуацията с сина ми съм я приела, аз няма как да не я приема, аз не мога да я отричам. Нали? Въпрос е оттам нататък ти как реагираш. С всяко нещо е така. Значи аз мога да не те понасям примерно, и, нали, и да, но трябва да те приема, защото ти съществуваш, ти не можеш да изчезнеш от планетата, нали? Само защото аз не те понасям. Тоест аз те приемам, това не означава, че като не те понасям, че ще трябва, нали, да си контактувам с теб. Разбираш ли какво искам да ти кажа? Тоест, да, ти приемаш абсолютно всичко. Не можеш да отричаш съществуването на нещо, дори и то да, или някой, дори и да е отрицателно за теб. Ти просто го приемаш и го оставаш да си пасе, както се казва. Аз и за да вържа това, което Джуджи каза преди малко за манифестирането и че каквото си помислиш се случва. Нали, в християнство се казва, че Господ е създал човека по своя образ и подобие. И ако го разшириш малко повече към мистицизъм и, нали, New Age разбиранията, представи си, че това нещо, което е Вселената или всичко, което може да бъде, или Бог се е разделил на безброй парчета и той се е разделил на това, което сме аз, ти, тя в момента и ние всички сме, имаме в себе си едно малко парче от него в нас. И Бог, ако е единственото първоначало, нали, той, нали, в Библията, аз не мога да цитирам дословно, но се казва нещо, нали, с един размах да бъде светлина, да бъде това, манифестираш постоянно. И един вид, ние имаме нашата най-голяма благословия, едновременно е, която е и нашата най-голяма, може би, страдание, ако не го ползваме както трябва, е, че ние имаме поначало силата всичко да сбъдваме. Обаче, когато сме неосъзнати и сме в негативна емоция, ние го сбъдваме отначало негативното. Ако аз сме позитивно и затова, ако си кажеш това, тя, което каза, нали, аз ако съм фокусиран вътрешно върху благодарност и върху щастие и изобилие, ти провокираш изобилие. Да. И интересното е, че аз тук сега си го навръзвам, явно ме провокира Джуджи да разсъждавам, с някакви програми в нашето подсъзнание, което точно това е програмирането. И ти си казваш, аз съм, ако на едно листче си напишеш, нали, в някакви отделни секции на живота ти, как, примерно ти колко пари заслужаваш, какъв човек заслужаваш до себе си и ще видиш къде са ти лимитите. Значи примерно заслужаваш, го забрави, да. И престани с тия лимити и лимитите, пак казвам, лимитите са някъде в главата ни. Значи няма лимити, човек може да направи абсолютно всичко, каквото му иска душата, стига да е добро, стига да не пречиш на но другите. Но това разбиране трябва да го затриеш и да сложиш това нямам лимити. Ами нямам лимити и мога да сбъдвам всичко, което искам. В момента искам това, утре мога да искам нещо друго. Нали, човек е динамична система, той се развива непрекъснато. И трябва сам да си промиеш мозъка. Обаче, ако моето желание на теб ще ти създаде проблем някакъв физически или какъвто и да е, не е добре, нали, смисъл, то не трябва така да бъде. Mm-hmm. Тоест, трябва така да формулираш нещата, че те да са добре за всички всъщност, нали, колкото и така. И тези програми в подсъзнанието, поне според мен, те, ако не ги познаем, че са там и са негативни, те си манифестират, в смисъл, те си... И те непрекъснато те провокират. Да. Аз ето сега ще ви дам един такъв пример. Аз крайно много се дразна от разни кампании. Сега ще се борим против спин, примерно, или против рака на гърдата. Ама ти
Какво значи ти като дефинираш, че спина ти е проблем, нали, той трябва да се бориш с него, ти нали сещаш как го увеличаваш, как му създаваш един ореол на нещо, което е ужасно. Сега не казвам, че той не е ужасно нещо, но ти като кажеш, аз се боря сега с тебе, значи ти му даваш супер сила на този спин и ти вместо да се, наистина да го елиминираш, ти напротив, ти му даваш сила спин и го пускаш още повече да се развива. Същото е, не, значи няма такъв случай, казваш, чак сега, аз не знам как да го формулирам в момента, че ми избяга мисълта, но точно обратното на това трябва да кажеш. Манифестираш живота, нали, здравето, това е което, нали, ти, ако здраве да се бориш с спин, значи ти ако си здрав, няма нужда да се бори с която и да е болест. Дали ще е спин, дали ще е рак, дали ще е хрема, няма никакво значение. Така че всичко е преди това да го... И затова сега за новините, ако трябва да се върнем, защото нали, аз като човек-журналист тия неща ме вълнуват. Сега това, което се случва в момента в света, вие не знам дали си давате сметка кога почна да се говори за тия фалшиви новини. Нали, те целенасочено, това е поне 10 години назад във времето. Ма защо бе? Как така една... Какво значи? Първо, новината е новина, истината е една, не може да... Да. Нали, защо непрекъснато, лека по лека ни се пускаш се по-малко? Сега вече можеш ли? Много е трудно. Дори аз признавам, че на мен като човек, който занимава с новини и въобще с журналистика, на мен ми е много трудно вече да различавам коя новина е истинска и коя не. Признавам си го. Права го все още мога да го правя, но ми е трудно да го правя. А смятай хора, които не се занимават с това нещо, колко им е трудно. И това облъчване от екраните, което е всекидневно, ежеминутно, ежесекундно, само с гадни неща. Между това също телевизора, мисля, че има такива изследвания, където показват, че то също ти вкарва мозъка в някаква вълна, където си много... податлив на... четвъртия кадър, нали го знаеш? Да. Mm-hmm. Така че, как това е едно... Това е много, нали, на подсъзнателно ниво ти влияят и ти внушават по този начин. Има много реклами такива. Ти всъщност не си даваш сметка за съдържанието на рекламата, но то ти остава някъдето тук. И това ти работи. Нашия приятел Еленко Ангел ще разкаже тия неща по-подробно. Между другото, той има... Нали, аз между другото се срещам, помните ли, аз съм го казал предишен път, помните ли преди 2-3 години, имаш някакво убийство, Росен Ангелов, където беше много гръм тогава по медиите, серия на убийство, и той избяга от Русе ли, откъде беше, и по новините като някакъв криминален сериал. Аз в принцип не гледам новини, обаче това ми стана интересно и той убиец беше в този град, в другия град, после беше в София. И аз се усетих след една седмица гледане новини, излизам нещо до магазина и изведнъж някаква мисъл ми идва, ми той сега убиец, ако излезе от този ъгъл, ако излезе от другия ъгъл. И аз усетих как самото гледане новини е вкарал някакъв страх в мен. Ама това е наука, цяла наука такава, за манипулиране на обществото чрез страх. И сега пандемията го показва. Всъщност, вируса не е толкова страшен, колкото, нали, ни накараха да вярваме, че е страшен. Има хора, които до ден аз сега все още, даже бях в Италия преди 2 седмици, се върнах. Значи, там имаше малумни хора. Значи, той слиза на закуска сутринта в хотела с маска. Нали? И сипва там някакво ядене, сяда на масата и си маха. Тоест, вируса около масата не съществува. Т.е. не е обратно съществува, нали, там е с маска, обаче като седне на масата, вече вирусово няма. Смях, нали, страшен. И обаче това, представиш тези хора колко са оплашени за живота си, нали, да се държат по този момент начин. Да не кажем обаче, че ако ти е писано да умреш от вирус, ще умреш от вирус, ако не от нещо друго. Нали, смисъл, всички сме смъртни, това не трябва да го забравяме, нали? Не знам, защото толкова се страхува. Това ми беше смешно по време на пандемията, защото много хора, много ги е страх. И аз чак се запитах, добре, страхът е да не умреш, ама що си мислиш, че твоя живот толкова пък се заслужава? Защото хората повечето се оплакват се от ежедневието си, не си харесват работа, близки, семейство, само всичко се оплакват и изведнъж ги е страх да не умрат. Добре, ама ти дори като си жив... По-добре умри, нали, да не го живееш. Дори като си жив, то не е нещо, което трябва да се пази. Е, затова направих тази черна комедия сега от Дървеният се казва. Да, това е черна комедия, която е драматургията на Анатолий Крим. Един доста утвърден автор. Той е украинец, между другото, но аз не съм го избрала, защото сега, нали, е модерно да подкрепяме украинците по някакъв начин. Не, просто ми хареса пиесата. Той има много пиеси и даже в България му си играят и други негови пиеси. И романи има, така да няма значение. Мисълта ми е, че историята е точно на малкия човек, който
Той има семейство, бори се с живота, има един малък магазин, в който продават маратонки. С жена му, нали, всичко мирише на маратонки, на гума, нали, целият му живот е такъв никакъв. И в един момент обаче магазинчето изгаря, т.е. цялото му препитание отива на кино, нали, защото той друго няма. Той се напива до смърт буквално, попада в една погребална агенция, където ще го погребат, която пък там са изключителни кукумици, нали, в тази. И се завърта историята, сега нали, няма да разказвам всичко. Елата на 1 ноември в театър Сълза и смях. Да, каня ви наистина и зрителите също. И ма човек сега, защото да ви го разказвам. А, за черната, да, за живот. Че всъщност живота рано или късно ще свърши. Няма какво, никой, нали, кой беше казал, никой не е излязал жив от този живот. Нали, ако нещо има сигурно, то това е, че, нали, че ще умреш. Така че по-добре, докато сме живи, да го живеем по най-нормалния, хубав, весел, жизнерадостен начин, защото това е живота, нали, жизнерадостен трябва да си. То жизнерадостен оттам идва, нали, да се радваш на живота. Той това е знак колко не си духовен, когато толкова те е страх, че ще умреш. Според мен това те... човек, който има развита духовност, знае, че се някога ще умреш и ти... И работиш в това, когато настъпи този момент, защото той наистина ще настъпи за всички, ти да преминеш от другата страна, въпреки че аз... Мен ми е много любопитно, между другото, какво има от другата страна. Не сериозно го казвам, а не се страхувам от смъртта. Действително, просто ми е любопитно даже какво ще се случи. Сега, естествено, ми се иска да го забавим, нали, този процес, ама сега... Не да можеш и тук да се направиш още 1, 2, 3, 5 представления, после да вземеш Оскара, къде беше на килима. Обаче, това пак не зависи от мен. Значи, ако това ми е пътя и ако аз с работата си ще бъда нужна на някой, значи той така е програмирано всичко, че аз ще го сбъдна това нещо и чак тогава ще си тръгна. Всеки един... Нали някой като каже за някой млад човек, а той почина, ама това е супер нечестно. Ама кой си ти да кажеш кое е честно и кое не е? При положение... Да, това е пак между другото болката на близките, това е вид егоизъм, защото ти страдаш от това, че този човек вече няма да е в твоето обкръжение. Ако е примерно мъжът или жената или любимият ти няма да го прегръщаш, няма да го обичаш, нали? Това е чист егоизъм, нали? В пълна сила. Защото в крайна сметка за този човек душата му може би е по-добре да си отиде при тези обстоятелства. Никой не може да знаеш кое е за другия правило. И затова казвам много, ние сме свикнали всичко да етикетираме, всичко сега, това е така, това е гадно, аз те... Ма чакай малко, кой си ти, че да ги казваш тия неща? Кой ти даде тази сила, кой ти даде това право? Откъде на къде? Това е и колкото по-бързо се освободим. Не знам дали знаете, но българина има право да прави всичко, знае всичко, може, разбира от всичко. Знаеш ли, не е само българина. Ето това е също една тема, която много ме дразни, че ние непрекъснато си повтаряме как сме един малък, но изключително прост народ. Нали? Това го повтаряме. Това като е Грегор става. И то става точно така, нали? Защото мисълта се материализира. Напротив, ние сме изключителни българите. Това, сега на някой пак не си спомня кой разправих, той вика ми, това е комплексарско, дето го говориш. Ама нека да е комплексарско, аз па се чувствам много яко от това, че съм българка. Е, това е. Ние, другото, което много ме дразни, кирилица, ама това не е кирилица. Тоест, ние принизяваме азбуката, която ние сме дали на огромно количество от света пишат на българска азбука, значи аз не използвам думата кирилица. Българска азбука. Това е създадена от българи. Така че, какво да кажем? Защо е това? Нали, някой непрекъсто обаче ни го внушава. Ние сме смотани, ние сме... И то си е така. Сега като видиш парламента, нали, верно, какви смотаняци и тапанари, се чудиш, нали, как е възможно. Но това пак е нашия... Нали, ние сме ги вкарали. Извадка са от нас. Те са функция, да. Аз пък много се дразня някой, като каза, в България толкова е гадно, толкова е скъпо. Напротив, по отношение на туризма имам предвид. Да, и не само всъщност по отношение на туризма. Как ще дойдеш тук? Дайте да ходим в Гърция на море. Защо трябва да ходим в Гърция на море? Ние си имаме толкова хубаво море. Да, имам, нали, моменти, в които обслужването може би не. Добре, е ето като каза обслужването, аз сега се върнах от Таормина в Сицилия. Това е един от най-скъпите курорти в Сицилия. Искам да кажа, че в която там, който ресторант влезеш, ние под 20 минути не сме чакали да ни донесат храна. Под 20 минути.
Даже част от приятелките ми супер бурно се възмущаваха и аз викам, добре, успокойте се сега, нали, това е положението, какво да направим. Кога в България, много рядко в България, в ресторант, ще те мотат 20 минути за тяденето, което се поръчва. Да, просто. Така че не, дупки по пътищата също имаше... Бол, нали, в Сицилия. И не само в Сицилия, не смисъл, аз съм обиколила примерно доста от Италия. Така че, какво само мрънкаме и се тръжкаме и нищо и седим и чакаме. Ама мръсно било, ама мръсно, що излези си го почистиме, защото трябва общината да те почисти пред къщи. Примерно, да. Сега се сещам за нещо такова. Да, от бъднащите мечти стигнахме и до общината, ама то, ама пак, то пак е свързано и с мечтите, защото нали, ние живееме в общината, нали, ние сме в община на София, живееме тук. Как да живеем по-добре? Като си го направим ние, нали, не да чакаме. Сега с какво да чакаме Руданка Фандъкова да ми направи, да ми пусне прахосмукачка в хола или какво? Еми, същото е. Сега в крайна сметка. Съгласна съм, ние сме част от едно цяло. Не, и това цяло ще съществува, когато ние допринасяме за него. Ми аз звакам, че ние си взаимодействаме по всякакви начини. Пак като също и чакаш политиците да те оправят. Никой няма да ти оправи. И сега този политиката, между другото, наше, аз пък друго съм си мислила, че в България, ето това да кажем, наистина е минус. Защото не сме само нали, най-великата нация да. На света. Имаме и минус. Един. Малко, не да. В България така е, никога никой не разбра, че всъщност политиката има социална функция. Нали? Тя трябва всъщност да прави така, че обществото да функционира. А в България ние, това е сега, ние се боричкат за власт. Това е сега, нали, стани ти да се нас. Да, и то затова е това, което виждаме в парламента. Особено последните две години. Но то винаги е било така. И сега не знам, може би, защото сега като кажат, нали, ние всичко се оправдаваме, да кажем, с турското робство. Да, обаче по това време, нали, всъщност България не е имала държава. Ние сме били част от Османската империя. И нали, по презумпция мразим политиците в случая Османската империя, нали, която е владяла. И явно това се наслагало. Просто нали, мразихме комунистите. Една част е от българите ги мразиха. И то, ето, то си има... Какво беше кружката си има опашка? И така. Но трябва повече разбиране. Наистина трябва да се четат книги, трябва да се ходи на театър. Трябва да се слуша на гюбеци и, и не знам си какво си. Въпреки, че ето приемаме тая музика, но не казвам, че трябва да, нали, да я слушаме и да й даваме сила. Това е. Добре. Така, не знам, много казахме нещо тук и сипахме една турба с мъдрости. Така е, да. Ама трябва, как да кажа, да... Поне за мен хора с такава енергия като тебе ми въздействат много приятно, много стимулиращо, много положително и някакси ме карат точно така да превъзмогвам някакви страхове. Значи, то... Щом ти го можеш. Ма естествено, могат го всички, естествено. Просто работи. Работи върху това. Тренирай без едно, ходиш на фитнес, нали ходиш на фитнес? Не, ти с танци се занимаваш, ти танцуваш. А, ти танците за... не. Да, обаче това иска ти... Го давам ето пак за пример. Нали, ти за да го направиш един танц, ти колко го репетираш? Много, нали? Ти го танцуваш, танцуваш. Е, същото е. Това е. Много е наистина елементарно, като се замислиш. Просто трябва малко да се замисли човек. Добре, Джуджи. Ти знаеш колко нямаш въпроси, аз... Нямам, да. Аз много, много ти благодаря. Ти си... Аз от земните зоди и телеца винаги за мен е най... съчетава и емоционалността, и на земята тая упоритост да може да си избъдва неща, да работи по нещата, но пък е от земните най... според мен най-чувствителният от гледна точка на това, че може... Има очи за красивото зад колесите. Или Венера, бе ние, нали? Ни управлява Венера сега, както имаме. Да, да. Плюс това на мен асцендента ми е Риби. Така ли? Да. Е, ти значи имаш Луната? Аз направо, а Луната ми е в Везни. Ето пак Венера. А, ти имаш и от трите, да, ти си като мен и трите. Ти, аз твоите, ти си Скорпион с асцендент, Стрелец. Да. И Луната, май ти е в Везни твоето. Трябва да я видим. Трябва да я видиш, Наско, това е моята Луна. Да. Ти с хороскопи ли се занимаваш? Ами интересно ми е. Я сега изключете микрофоните. Интересно ми е, не, интересно ми е. Да. Ами да, това е древна наука, наистина. Даже не е езотерична, ти отдай преди да почнем разговор. Не? Ми не е езотерична, това си е наука. То си е било едно това време баш науката. Ми, да, това е астрономия. Физика, астрономия, наука просто.
Това, че ние сега... Не, много хора си мислят, че това е шарлатанство. Да. Това пак е някакво кондициониране. Отговори ми на този въпрос, но това не е ясновидство, нали? Да. Това, то ти дава насоки астрологията, не ти отговаря на въпрос. Абсолютно, ти четеш някакви параметри, да, които говорят нещо. Ма това е друг тема. Това, да, да, за друг подкаст трябва да дойдеш да говорим. За... Между другото, ние доста го засягаме тези неща в този подкаст, така че може да дойдеш да... Ами с удоволствие. Астрология, таро, всички там дизайни. И така. Добре, благодаря ти за и това гостуване. Благодарим ти, Джуджи. И до следващия път.